Абе, Зара, ако познаеш колко струва това, О, е това. ти го купувам. Какво е това? Косачка робот. 1399. Да, толкова. Какво? Да, Да, как бе. целива. И ми я купуваш? О, Зара, ако познаеш колко струва този седник, ти го купувам. Ти няма ли да спреш да ме снимаш? Как да Разглеждам си неща. Колело ли ще караш? Не, ти ще караш колело в някое друго видео. Това струва 7,99. Не, струва 6,49. Зара, ако му познаеш цената, ще ти го купя. Това люка ли? Да, детска. Ще се събера в нея. 35,99. Не, цената е 55,99. Беше близо, не баш нищо следващия път А ти по-добре. обичаш ли ягоди? Яла. Ягоди. Алекс, колко струва това? Това е надуваема ягода. За Това е мен. много яко. Поред мен е Помисли го. Сложно е, знам. 35,99. Не. 55,99. Еми, не позна. 43,99. 43 лева. Зара, колко според тебе струва тази центрофуга за салата? Между другото, искам такава и ако познаеш, ще ми я купиш ли? Много ясно. 61,99. Добре, на цели си. Заслужаваш. Заслужавам.